做出去。Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания и ще ви покажа какво е да имате много лош късмет. Точно така веднага в първото състезание, което ще гледате, просто ще останете без думи. И имам две важни неща, които искам да ви кажа. Първо, ако този клип събере 5000 лайка, до края на тази седмица ще гледате следващото видео на GTA 5 Криеница. А какво е то? Дали ще бъде с мишката? Дали ще бъде нещо по-различно? Предстои да видите! И номер 2, до вечера ще бъда на живо, като ще започнем с новата версия на Minecraft, която излиза днес. И се говори, че най-вероятно ще има и нов добавен свят. Но предстои да разберем. Така че, абонирайте се за стрим канала, ако не сте се, а след това ще играем и ролплей. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Нищо, пак ще излезете. То ще има трансформ до тогава, какво говориш? Може и да няма. Аз не гледах къде е трансформ. Еми да си гледал. Напротив. Какво се прави, че го е гледал? Нищо не виждам от имената ви! А... Кригъра е по-добър от комета, не от кометата, от как се казваше, бе? Тайм атаката? Не злота. Тайм атаката, да. Тайм атаката. Маре. Освен тайм атаката, какво получи? О, чуди. добре. Чай, че не виждам обаче. Какво караш? 9 R. Майната ти. Това е хубаво. Хубаво е. Не обичам да получаваш хубаво. Мистер магистрал. А така стрим. Този стрим беше толкова бъгнал, че сега го изпусна. Не се пуска просто. Трансформ точно на това. Някои подпората, които не ти пускат слип стрим. Мале, аз съм жесток тука. Кара. Майната ти, тъмън се надява да те мина. Просто летя. Мале, бях по едната си страна се жулих. Здравей, приятел. С Богом, приятел. Сериозно ли има трансформ? Много скоро е, вот. Да. Някакъв се взриви до мен. Айде, аз съм... да не казвам. Какво си? Сървър! О, Станфорд! Сървър, брат! Отивам да си режа вените. Искаш и двамата. Ми ти няма за какво да си ги режеш! Ай, тримата. Знаеш, но това не е зле, всъщност. Виждаме, брат, виждаме. Малко ми е прекалено класическо, ама вижи. Пусни ми! Пускам ти. Едни си не тръгна! Си. Да, взех си. Не си взех, какво да те направя? Има пич с торнадо, който няма как да го остава да е пред мен с торнадо. Брат, даде ми най-бавното буквално. Не бе, моля ви се. Това получи да кара до мене. Айде, на другия буклук! Какъв буклук взе? Вудо! А, Вудо. Ма Вудото не е толкова зле на оффроуд, защото всичко се движи бавно. Вудото поне мога да го контролира. Монстър е! Кажи. Пича пред мене беше с Вудо и не може да го достигне с Станфорда, така че не е толкова зле. Сако ми кажеш, какво се ударих? Опитвам се да движа с каракара с спектър и се предсаках накрая. Пресилих спектъра просто. Буквално получих една хубава кола. Не, две. Монстър трък. Ох. Ма то не е зле. Особено сега съм направата, ще е добре. Моля. Не бачи ускорението на това. Дай нещо! Не мога да бидеш в града с това. Мога ли да питам кой ме е проклел? Може би съм аз. Да ти изгори видеокартата, да ти изгори. Не дей да пожелаваш такива неща. Ще пожелавам! Знаеш, че мога да стане. Еми! Добре, даде ми бабукащата и съседна кола. Току-що на моя екран дори нямаше храст по дяволите. Поставих антирекорд! Поставих антирекорд по лоши коли. Как е Боксвила? Какво... Сърфър, торнадо, Боксвил. Какво ще изследваш то? Сега ще е Кади сигурно. И ще скоча през терасата. И за мен идва мотора. Не, може Калахари. Вигеро. Па Калахарито не е зле, бе нинджа. Така. Ние аз отивам да се боря за топ 10. Ето го. Пожарна полицейска кола не може дори да завия. Това не може да завия.
Ей, тъпо ли вие на всички? Да, не, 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 вие тъпо разбира се, само мен ми е тъпо, майка. Няма от кой да взема слипстрим, здравей моторист, махни се от тука. Аз обаче има. Мале, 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 мале. Когато взимаш слипстрим от йога и не мога го настигнеш. Сети се от ново Ауди. Това поне е хубаво. Не че деветара беше лошо. Много някои не съм прекалено добри. Това става. Леле, тук има мост! А, добре, да е малко ми върза тука. Малко! Айде махни се с твоите хубави коли. А тя да не са махнали оригиналния... Контрол на мотор. Не знам как ще кажа, старо. Брат, не, това не е истина, не мога ми даваш тия неща едно след друго. Явно може. Мале, мале, what? Мале. Защо бе? Защо бе? Винаги тука ми дава такова, ей, миналия клип, може да не спомняш си. Точно на входа ми даде един голям тюфлек. В какво да, се удрям? Да, обърни се, бе! Той не може да влезе. На мен ми даде също тюфлек, като влизаха, ма беше бърз тюфлек. А, не, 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 не. Това остава, защото наистина е антирекорд по най... Погнесети. Здрасти, Васе. Окей. Мистър Стена, помогни ми сега. Просто няма да коментирам. Всеки умен ползва стената да завие. Ускори! Айде да видим сега, какво ще ми даде. Да, финала е. Не, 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 не. Монстре, така. Сърфър. Торнадо. Какво беше другото? Не знам. Не помня. Някакъв камион. Да, някакъв камион. Такова. После тоу трък. След което utility трък. Добре, Васе, на мен ми оставиха седмата позиция по някаква причина, пича се завъртя или спря да ми я даде. Мерси, ако направи това, братле. Да видим! Да, да, либератор! Добре, да, либератор. Не! Без състезания направих се с абсолютно... Останах без нерви просто. Бухуци. Ти ли бе? Ти ли бе? Да, ама аз съм в... Не си прочил бухуци. На едното, бе. Ама пич. Ау, ми... То също е доста голяма и... Аз съм по-назад от тебе. На 19-та позиция започна. Аз 40-та почвам. А, добре си, добре си. Май за боя. Който би битка, пожелавам ти да се запиеш ей са на този завой, тук и да не мога да тръгнеш повече. И са монстъра се забива. Е, не, аз си се запих, за да мога да завия по-лесно, защото това не завива. А, не, крашването на играта няма да стане никога. Не ми е крашвало, между другото, така. От много отдавна. Напротив, на последния път, като снимахме на двамата. А тогава ни е изкарал от сервера, не беше крашно. Е, даде ми нещо много готино за улици. Не за магистрала. А те бе... Ти си на улица. В момента. Е, вече излизахме на магистрала. Вече, да. Така. Ще съм в слипстрима и ще си живея в него. Да, наистина, това е бая бързичко. Мислех, че е по-бавно. АТВ. Бъде всички АТВ, има много АТВ. Е, не знам, не видях. О, Волтик! Направа Волтик! Ей, сухо да ви е на всички! Айде! Когато Ребъл е по-бърз от Волтика ти. Едва го минах на слипстрим. Ой, е, не, това, брат, това не е истина. Какво винаги си, бе? Винаги бих ако получа Волтика, ама не е в този случай. Не, бе, Васил е първи, бе, човек. Ама къде са смените? Ай, тука Бог Зил получи това пред мене. Мистер Тейс ти получи. Пиче, супресор е толкова назад, обиждаш ме, братле. Аз не получих бокс вилла, ама само супер иде. Някакъв получи, че робок и се обърна във въздуха да прави салко. А и един пред мене, опита се да взима кърв буст и... Аз получих туризм. Аз съм това мога ме върне в играта. Наред. Добре си? Оне камион се доледа. Значи си аут. Даже май да отбивам тук отстрани. Продавай се доред, поне да изкараш някой лев. Верно.
Добре, много добре усвоих този удар. Усвои този удар. О, да. О, мале, това как много се завъртя задницата. Много пъти, когато карам по тази писта и удрям тази мантинела, за да развия по-бързо и сега вече ти правя перфектно. Ай, тия зад мен с манче си ме настига, пича. Добре, от второ на 36-то. Супер. Аз се върнах в топ 10, ама не знам къде са останалите. Васил е първи, брат. Абе, ей, вързаляк. Няма късмет той. Не, не. Време беше! Да, напълно. Напълно се го заслужава. Сега по настрани няма. Не го заслужава. Аз не съм спечелил нищо. Докато аз не спечеля, нямам по златоя печели. О! Хубави неща получавам, ама на залошите моменти. Ай, лагена ми трябва на офроуда, не на правата. Това пича с бързичка кола лаче пред мене. А така, да е бърз. Да не мога да го настигнеш никога. Да, аз със смисъл. Монстър в момента го прокле. Трансформ, какво ще получи? Роудкастър. Какво е това? Получи компресор! Не може бе, брат, какъв е това, бе? Дай ми на мен опресор. Па не опресор. И то това за земята. Да, чакай, тука... Тук фъкъпнах за моя. Играй, аз поръчах опресор, къде ми е опресора? А не е опресор, това е друг мотор, ама... Delivery guy просто няма нещо. Така. И че се обърка нещо. Сбъркал адрес сега. Добре, това не е толкова зле. Мистър офроуд мотор. Искам поне топ 3 да съм, ако няма да съм първи. Защото Васил с толкова късмет няма как да го пия. Не ми давай букук. Окей, не ми даде букук. А, предбеги ме завъртя! Какво? Читър! Бокса са ТВ мина пред мен и ме блъсна черни ме обърна! Супер, радвам се. От трети! Охо, втори е толкова назад, аз съм пред финиша. Освен ако тук нещо не ми се даде изключително бавно. А, добре, да, GG. Нога ми върни третото място, няма да загуба заради бомб. Айде! След толкова много загуби и 40 места, let's go! Бачкай! Не бе, съм. Иван е най-отпред, аз съм почти най-отзад. И си най-видната нинджа, която мога да намеря някъде. Тихо, не знаете, раме. Пончо, защо правиш зигзаг така? На те ли е срам? Не искаш да пушиш слипстрим ли? Някой е взел наистина зитайп обаче. Аз съм взел зитайп. А, да, пред мен виждам един зитайп. Защо си взел зитайп? Ми защото не е зле. Защото всеки обича да соли зитайпа, а не разбира, че всъщност е една от най-добрите. Добре. И особено за права. Ще знаеш. Слам вам. Взех по. Но иначе ако се бях сетил, че Стромберг е в това, кога ще взема Стромберг. Не. Не виждам нищо от залеза. Мръсен залез. Това се е. Това се е късмет да завиеш. Би спирачка на завод, така да завиваш много. Спокойно бе. Не съм спокоен за те. Как да съм спокоен? Погледни какво караш. Да, и аз не съм, ама! Опитвам се! О, селота ми! За сумото! Тендъра! Да, аз получих кола, която не съм получавал никога, май! Обикновено туи си! Смисъл... Да, толкова OG! Просто е старо! И се удари! Аз не съм карал това никога! Този гаден ръб! Аз съм Джеймс Бонд. Бонд. Джеймс Бонд. Джеймс Бонд. Джеймс Бонбонката. Монстър е, кой си? Трети. Мали, има един с Rocket Vault и кеса ви настига. Ама ай му виждам фаровете. Не, не е той. А, виждам го, видях му буста, настигаме. Ама има смяна преди да ме настига, така че... О, взе нещо дебело! Еми след Rocket Vault и ако не вземе дебело, ще е обидно за мен. Така. Аз получих идеалното нещо. Пиче с Режина, жал ме за те, братле. От тако. Така. А, давай, буст. И ето го и спидото, без което няма как. Радвам се, че е спидо, че иначе може и йога да е. Оле, аз съм с дълга кола. Колко е дълга? Когнесе ти. О, значи е много дълга. Почти лимузина.
Ето на практика се води за лимузина. Яба. Тончо, не, бестике, Тончо, няма да ме читваш. Не, Тончо. Ако гледаш то клип, ти забранявам да ми пускаш лип стримо мишено. Тончо! Мани се, Тончо! Няма да ми пускаш лип стрим да печели. После монстъра, що печели. А, не, това много рядко ми се случва. Да, веднъж два пъти, ама от тази един го направи и от тогава много често се случва някой да иска да ми пуска. Мерседеса на Лоренцо. Глендейл. С багаж. Глендейл е топ. Да, бе. Абе, аз получих Кикс 80 и въобще не реагирах. Ама на Лоренцо Глендейл е най-хубав. И най-бавен. Ето Understeer, бе. Ето това е идеята. А той винаги ли ти е щупен, защото веднъж ти отворих стрима и гледах, че е струшен на... Много лесно се чупи, да. Буквално от вас блъсъка и си до там. А, аз мисля, че нарочно го държиш щупен. Не. Да, бе, кой си държи клата нарочно? А, аз получи Глендейл. Аз да взема твоето. Да, аз взех Буканиер. Взех Чимера, че за първа века. Та триколката. Глендейл къстъм, а как мога да се тунингова и какво го прави къстъм? Че отбени ли? Не, думите му съм по-изкарани на страни. И е по-нисър. Няма ли тунинг е по-бърз. На Бени? Не, просто е по-бърз. По-нисък и гумите са му изкарани. О, не, финишът е тука! Аз съм за първия. Ако първия получи Букук... О май гад! Трансформ! Свингър! Аре бе, първият по карането, даже мен настигнаха. Ми ще съм втори, пича, карам много добри неща. Еми, Суингера втори. Айде, честит. Еми, аз съм четвърти. Получих супер кола, ама... Абе... Ако имаш още 2-3 завоя... Въй, не мога да повярвам. Наистина мисля, че поставих антирекорд по най-лоши превозни средства. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още да не забравите, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до довечера!